Чекай, се просим. Ну, батарею снова, то варда, то бацарки. Пашата с картове. Чисто кил. Правили сме на работа. И акция. Разпакират мотопа. Раби динамично. Yeah. И акция! Айде, дайма мая разпакира! Оп, оп, оп! Скончим пърнето! Да видиш куп? Да. Ще мало от купа, пей така, да имаш дост спида. Камите му лови една мостичка. Чез моста, да? Я. Акция. Тебе. Акция. А спит го в скачаков. Нема везде. Е, вроче. Материале важно да явяваме. Виж прости се. Кат. Супер. Камера. Десет, първич. Супер, кат.